7 часа сутринта и вече от един час пътуваме към Вашингтон и почти стигнахме, но има огромно задръстване, тъй като е петък сутрин, така че сигурно един час ще пътуваме в задръстване. Предстои да посетим около 4-5 различни атракции в Вашингтон и след това се отправяме към Ню Йорк за края на екскурсията ни. Сега ви оставям и ще се видим на първата атракция. Това имаме предвид, като кажем задръстване. 5 ленти коли. Движим се, но доста бавно. Слънчице! Много е готино! Добро утро! Добро утро официално! Пристигнахме в Вашингтон и първото нещо, което ще видим е паметник. Паметника на Томас Джеферсън. И след това отиваме към Линкълн. Духа, така че може би не се чува, така че спираме. Стълби! Паметник! Ето го! Това е втората ни спирка, която е паметника в памет на Линкълн. Горе пише щатите. И ето го. Господин Линкълн. Това е гледката от мемориала. Хубаво. Следва два паметника от Вьетнамската война. Ще има сложена книга, в която има имената на всички хора, които са били жертви по време на войната. Огромна е. Имената продължават. Това всичко са плочи с имена. Цялата дължина. Вау! И последна спирка. Корея! Вашингтон, DC. Готини сгради. Увила съм се, защото доста духа и е студено, но отиваме към Белия дом. Включвам се само да вметна, че каквото си говорихме до сега е, че като цяло Вашингтон не е лош, интересен и има много сгради, някакси усещаш президентския дух. Но звучи много тъпо, ама наистина има нещо. И научихме интересен факт, че има над 170 посолства. Да, казаха 174 посолства има в Вашингтон. Този паметник, който показахме високия, който е в памет на Втората световна война, но също и се казва паметник на Вашингтон. Това е най-високата сграда в Вашингтон и със закон е забранено да има по-високи сгради от тази. И 555 фута. Отново ще напиша тук долу колко е. Няма да предполагаме. Няма да предполагам повече. Ограден е с 50 знамена, отново за 50 щати. И сега сме много близо до Белия дом, виждам го! Ето там в далечината. Ето го. Зумнем дали ще видим нещо през прозореца. Май не. Това е Капитола. Упс. Добре дошли в космоса. Намираме се в Air and Space Museum, т.е. музей на космоса и на... Ох, не мога да превеждам. Наистина не мога. Но кажи ли Air and Space, който е въздух и космос? Това мисля, че е совалка. Огромна е. Толкова готино е направено за деца, всичко е интересно. Това не е скучен музей. Сега е време за планетките! Това са планетите в реален размер, това е Земята. Вижте, Сатурн и Юпитер.
Yeah, it's like 6 watts. Колело. Да спортуват. А това е банята. Нека пипнем парче от тази скала. И нека влезнем в магазина. Space Food, Toast Strawberries, Vanilla Ice Cream Sandwich. Като стереопоре. Munchies. О, това е gluten free даже. Има бананче. Какво да си вземем? Неаполитански сладолеров сандвич. Една космонавка. Това е толкова смешно и сладко. Ето и едни бебета космонавти, ако искате. О, Lego Women of нас. Хора, вижте каква тениска. You always have a friend. Това маймуне ти е за Джончето. Е толкова сладко. И си имаш твой приятел. Купихме си сладоледа, така че сега ще го пробваме. Отваряме го. Изглежда доста сух, иначе като сладолед. Стереопор с малко вкусна вафла. Доста точно описание, какво ще кажеш? Стереопор с вкусна вафла. Няма хой в космоса. Но ако това е на храната... Ма не е лошо, не. Просто не е сладолед, ама то беше ясно. Ако промяна в плана, трябваше да носи висок. Много готино. Ела надолу. Да слезна на долния етаж. Тук готовата ми гушка. Промяна в плана трябваше да ходим на круиз покрай Вашингтон, но ще ходим на Мадам Тюсо. Били сме няколко пъти и аз и Винсент, така че не е нещо вау. Това са въздушни фигури, музей с въздушни фигури. Винаги има различни фигури в тези музеи, така че се вълнувам. И обичам да ги гледам, защото са много реалистични, готини и много ми свети, така че приключва се с снимката. Нова промяна. В плана отиваме на парти с президентите. Сменя се! Нима да не говори с шефа. Погледнете колко е реален. Това е фигура. Ще ви ги покажа долу. Пиката уей! Джордж Вашингтон. Тук има всички президенти. Няма да ги показваме един пъти. Но са, олеле, на камера уникално. Това е моя приятел. Кенеди. Ето ги. Бившите и настоящите. Купиме се за американски celebration. Йо! И Fenty Beauty. Идваме при звездите. Уау! J1 не са я докара. Само от Джексон. Лисайра се едно към едно. Скалата с коса. Вижте Бийонсе. Леко се е разкършила. О, Джастин! Малко китайски звезди. И минаваме на спортна вълна. Посреща ни Меси! Вижте го, бе! Много малък, бе. Леко с косата му, моля. Да му наразоли на прическа. Това да не е Роналдо, я не му бари вече. О, ето го! Тун. Егър Вудс. Тук имаме някакви ТВ водещи, обаче... О, да, Джимми Фалън. И гледайте сега, това е... Това не... Мале изглежда толкова реално. Това отново е восъчна фигура. И неизвестен човек, но е направено да те заблуждава. Предишния път с майка ми, като бяхме в Лондон, чакахме около 2 минути да снима, преди да отида да се снимаме. Докато осъзнаеме... Да я свърши! Малко съм шашната, защото обикновено много по-дълги, а той свърши.
кратък е, не си струва. Отидете в друга държава, аз съм била в Виена и беше уникално. Виня е бил в Англия и каза, че и там е хубаво. И може да си вземете Оскарче. FBI building. Феберек. И отново идваме да ядем. Има суши май доста. Отново имаме манджа с грозде. Тук имаме суши, десертче, тортичка, шоколадова плодове. Имаше шоколадов фонтан, това са маршмелоус и 2 ягодки в шоколад. Връщаме се към Ню Йорк и това е Манхатън. Хора, настаняваме се. 4808. Настаняваме се и хотела ни е на 48 етаж. Не хотела. Стаята и няма търпение, сега е момента да влезнем, трябва да има гледка. Направо се вълнувам много.